Здравейте! След като видях коментар, днес реших да избера кога да бъде стрима. Стрима също ще бъде утре на 10 юни с на. Извинявам се, ако съм рипнал всички хедфон юзери току-що. Та на 10 юни ще има стрим, ще го направя от 8, 8:30, 8 бъдете там. Не мога да обещая точно в 8 ли ще бъде, но около 8 часа горе-долу ще започне стрима. В Hitbox, линк ще бъде долу в описанието за стрима ми. Ще стримам на GTA 5, на CSGO, на каквото искате общо. Взето ще правим giveaway-ове, глупости, обикновеното както знаете. Ще пусна някои нови мои песнички, най-вероятно. И ще си полафим и ще се разбием и тук също направим скокче. Очаквах да бъде по-яко, дева. Добре, това ще бъде клипа, само знаете, утре е демек 10 юни. 8 часа, Twitch TV, там не си знам линка точно, аз пък Twitch TV, това да е другото, стихте се, Hitbox TV, нали, линка не си знам точно, ще оставя в описанието, така че викнете и приятелите си, ако имат такива, ако нямате, голяма работа, елате сами тогава, ще има giveaway-ове на майките ви общо взето, аре чао!